И здравейте, приятели! Аз съм Ванко 3 и в днес видео, в случай пишете на абоната, ще дам този акаунт пред екрана. За да пишете хората, трябва да дадете лайк и да се абонирате с каналска банка. И да напишете долу в коментарите хаштаг искам. И нека го разгледаме. Както видите, имам Шели, била надали ще купим от сезона с свалили. Имам 3 скина на нея, макс 11 лева. После имаме Джаки, имам нея 2 скина, пак с Hypercharge. Имам Dynamite, нямам скина на него, Франк, Брус, Пени и така нататък. Съберем се два спайка. Има където 3000 и колко гол. И рак за люк напиша на вълната. Така да вълната ще има раздаване още 2 акаунта в Brawl Stars.